Ето къде води този опасен мост. Вървейки в гората, забелязахме този странен мост горе на високото. Ние, бивайки фирма приключения и опасности ОДЕ, директно се запътихме натам да видим какъв е моста и на къде води. Пътеката до там беше стръмна, кална и заснежена, и положението беше станало на конфитюр с мед и нутела още преди да сме стигнали до локацията. След малко кална мъка стигнахме до равна пътека с парапет, която ни заведе право до моста. Моста скърцаше и се клатеше като окачване на стар комунистически джип, а пода поддаваше като краката на девойка след мандръсане. Въпреки това прекосихме моста и се озувахме пред изкопана пещера в скалата. Тя бе украсена с дръсканици, изобразяващи имената на акаунтите на разни пубери. По-навътре пещерата имаше още няколко стаи с нисък покрив, като че ще кажеш, че помещенията са правени за хобита от Властелина на пръстените. Последната стая водеше и до втори етаж над предните стаи. Разбира се, нямаше как да пропусна да се кача. Горе обаче имаше само прозорец и дупка, долу горе с размери колкото да може вътре да легне един хобит. И двете дупки наподобяват кенеф, така че на този етап не съм сигурен, коя се е използвала за вход и коя за друго предназначение. Айде и не забравяйте да ме последвате. Чао!